Здравейте! Тук в анализа заявки хванах една грешка, която веднага искам да ви я покажа. В случай избираме доставчик Lidl и наблюдаваме анализа, който прави автоматично системата. Може да започнем с пушена сьомга, която пушена сьомга минималното количество за доставка на разфасовка е 200 грам, затова сме го дали като 0,2. Минималното количество, което искаме да поддържаме в склада ни е 2 кг, наличното в момента ни е 420 грама и както виждате системата изчислява грешни информации. В случая 600 и 400 системата казва, че трябва да имаме 1 кг, а ние сме задали 2. Това е на всички суровини, които параметъра минимално количество за доставка е под единица. Всичко, което е под единица, има предпоставка да направи грешка. Ако тук зададем сега единица и обновим, автоматично системата заработва правилно. Но при 200 грама нещата се променят, виждате, минава само 600 грама, че изисква за доставка. В случаето има линии, имаме 125 грама минимално количество за доставка, тъй като такава е разфасовката. 400 грама искаме да поддържаме в склада, наличното в случая е минус 130 и виждате, че системата иска само 250 грама, което 250 плюс минус 130 се едно ще стане около 150 грама. Това е защото минималното количество за доставка е под единица. Не знам откъде идва този проблем, но ако го оправите, ще съм ви благодарен. Мерси.